колко е хубаво, че все повече хора се излъгват и започват да ми гостуват в канала. Иронията на страна, сигурен съм, че гостите в канала ми виждат IQ-то на моите сабскрайбъри. То е големо, защото и вие сте големи. Самата Дивна е тук, за да обяви нещо голямо и велико. Шок, бомба. Първо в канала Чеф, невиждани кадри, 28+. Добре, не е точно тук в момента, но я чакам да звънне всеки момент. Да, тишина! Ако не ми вържете енкия, ще е супер. Нашите гости в студиото могат да се включат в играта, при положение, че са състезателя. Тьфу! Чакай малко, малко. Ба, трябва да смъртна камерата. Трябва, да. Едно столче да ти дам. Май, леко по-добре, а? Така окей. Нали? Да. Добре, Дивна, дай малко да разчупим леда. Ако искаш голям лед тук да стана. Гражданите взеха инициативата в свои ръце. А, я кажи сега малко. Имаше рожден ден. Какво ти подариха вашите или пак се разминаха само с любов? Започваме с един компакт диск. DVD. Майка ти стара. Не знаеш ли, любовта е най-ценното нещо на света? Подаръците също са хубава идея. Кой ти каза, че е най-ценно? Дальше съм си го написала на тук на китката. Всичко е любов. Просто съкратено, everything is love. Гей, какви цаки тук мисли. Добре, Дивна, кажи сега тук голямата новина. Аз направих една огромна така сензация малко по-рано, секунди по-рано. Обявих, че ти идваш нещо да кажеш в моя канал. И все едно си обявил много идване на папата. Новото пришествие, как? Правих нещо много забавно. С един много готин джедайски екип. Едно ново парче, което аз даже не мисля, че е цяла песен. По-скоро е една много готина тематична заигравка. Една гавра с това, че не трябва да се взимаме на сериозно. Което между другото, аз само да допълня, е първи клип от твой нов YouTube канал. Ето това е новината. Драги зрители, Дивна ще става ютубър. Тя ще бъде един млад български инфлуенсър. В крайна сметка YouTube канали си правят само някакви нереализирани надфищи като мен. Ти имаш потенциала си, направиш цяла телевизия. Що пък да прави канал? Реших да направя един канал за по-експериментален контент, за неща, които може би се притеснявам да пусна на друго официално място. Какви клипове предстоят също в канала? Дивна, мислиш ли да показваш каква храна ядеш, по колко пъти ядеш, варено рис ли, печено рис ли? Нямам намерение да ставам влогър, мисля, че има предостатъчно такива. Само искам тук да направя една минута за платен репортаж. Бам! Понеже, в крайна сметка, така ти я инициира една наша среща в моя канал Чефо. Защо избра, нали, моя канал, да кажем, понеже аз имам около 15 000 сабскрайбъра, има българи с 300 000, 400 000. Защо избра моя канал? Направя един готин комплимент. Давай, давай. Да започвам ли? Да. Мисля, че си един супер свеж млад човек. С супер готина позитивна енергия. Точно такава каквато е и в парчето. Видя ли, мамо? Сега е момента да направим един анонс. Имай преди, че ще бъда максимално критичен, защото мечтая да стана разследващ журналист в едни от най-големите медии и телевизионни на планетата. Дай му! Така че няма да ти спестя неща, които... Сипи! So, JD Fresh, yes. Колеги, видео! Ми кажи сега откровено. Ти веган ли си? Това е някаква зеленчукова еманципация ли е? Чакате Коледа! Искате просенца! Не, бях вегетарианец преди известно време, след което бях точно обратното на вегетарианец и ядях всичко, каквото ми попадне. Добре бе, това е абсурдно. Аз не си представям да спра да ям месо. Как се реши на нещо такова? Много обичам животните. Пет кебабчета и ви е свършена каузата. Край! Виж, всеки прегрешава, всеки има своите слабости, всеки има моменти, когато си казва не мога повече, искам да изям и това. И дай малко кремвирши и колбаси. Кремвирши не обичам. То няма и месо в тях. Малко хартинка за вкус. Малко нов тенца и така. И това е. Ти си един виден борец за правата на зеленчуците. Мисля, че натам върви твоята кариера. О, да, абсолютно е така. Кът! Толкова съм фреш, толкова съм фреш, толкова съм фреш, като ли изглежда лекичка, толкова съм фреш. Какво е
това биш. Мен леко ми напомня така на едно време текстовете на Абсурд, където пееха Устиш, иш, ще направя пак уст. Това е альтернативната версия на една друга нецензурна думичка, която няма да казвам сега. Добре, аз ще го кажа, това е думата к***ка. Поръчам пак китайско, не върви. Бърде много сол на очите ми вреди. А обичам на небето всички цветове. Карат ме да се пренасям в други светове. По принцип на небето има около 2-3 цвята. Защо лирическия герой вижда повече цветове там? Да не би това всъщност да е свързано с консумирането на един подчертано природен продукт, каквито са халюциногенните гъби? Ти... Това е някаква метафора, някакъв, бе? Някакъв да отомисли се, някакъв вид да отомисли се. Е, добре, бе, бели облаци, синьо небе, какво толкова? Залези и изгреви, не си ли виждал? Според мен лирическия герой друса. Сандра и Павел Венц има цяла песен за тия залези и за тия изгреви. Айде без други платени репортажи. Не стига, че си пробутваш своите неща, тук не ми бутай на някакви добре, други хора. Добре, почваме наново. Днес ми е ден за изчистване да бъда зен. Много съм фен, цели на ябълки и магданоз. Това е за мен най-силния кос. А най-силния кос. Тук особено усещам някаква препратка към други природни продукти. Ай сега да ти видим аргумента. А ти, Белот, не си ли играл? Затапи ме. Цак, цак, цак. Всичко кос без кос. Това е положението. Много се отвариш. Джедаят истински използва за защита и прогрес мъдростта от Пащарнака, но никога за атака. Толкова съм фреш, толкова съм фреш, толкова съм фреш, свежа като ребичка. Толкова съм фреш, толкова съм фреш, танцувам си на тая смешна песничка. Толкова съм фреш, толкова съм фреш, толкова съм фреш, като ли сте се легичка. Какви са тия зеленчуци, дето пеят Gotta make that cash, защо? Вечно трябва всичко да е алчност в тези поп-песни. Защо не беше Gotta make that knowledge? Защото първо, че няма рима. Еми ще ми рибаваш knowledge! Само кеш, братче, само кеш са ви в главите. Искаш ли да ти разкажа набързо всъщност какво се случва в това видео, защото май ще не ти разбрал? Не. Всички тези зеленчуци... Моята кутия с джедайско, която аз си хапвам. Свърши ли? Добре, какъв е изводът? Нещо се задъха. Това е защото не едеш достатъчно магданоз. Ама не ми влизай сега така рязко. Това си е моя канал, моя клип, аз после ще монтирам. Добре, нали съм ти на глас? Малко по-скромничко, да, ама нека да се знае кой е алфата тук. Знаете ли, докато си я писах тая песничка? Дем. Драги зрители. Дем. И ти, Чефо. Дем. Това, което ми штукна в главата е, че тая песен трябва да си я слуша човек винаги след като има много, много, много тежка вечер. А това е какво? Това е за автор парт. Това е някакъв автор хим, заклевам се. Но виж какво пея. Днес ми е ден за изчитване да бъда зен. Много съм фен. Цели на ябълки и магданоз. И така нататък. Добре. Нали разбираш за какво става въпрос? Как си представяш ти някакви автормени след дискотека в Студентски град с предимно поп-фолк звучение вътре, те си се прибират и в 6:20 с опиянен поглед гледат в една точка и пеят цели на ябълки и магданоз. Някак си не ми се връзва. Ей, на мене не, затова първо трябва да си легнат, да се събудят там, да поспят няколко часа. Ами ставаме рано, закусваме здравословно, цял ден се храним здравословно и това е. И когато се събудят, имат нужда от нещо освежаващо, да си пуснат Soldier и Fresh. Ти си първият творец за автори. Маняци, между другото, имаме трета новина. Първата е, че Дивна има нова песен, втората е, че Дивна носи тениски с гей знамето. И третата новина, разбира се, е, че тя ми каза за едно много интересно събитие, което ще се случи на 12 юни в Интер Експо Център. Запишете си датата, 12 юни, благотворителен концерт. Част от кампанията Всичко или нищо, която започнах да организирам в подкрепа на Криси. Заедно с нея сме в тази организация, рамо до рамо, наистина, и искаме да оставим готино послание за това, че каквото и да ни се случва, живота продължава и че трябва да бъдем заедно, трябва да се научим да прощаваме на себе си, на другите около нас
и да покажем, че можем да се справим с всичко. Д2! Любо Киров! Тита! Михайла Филева! Прея! Имаме още Папи Ханс! Вирго и ТРФ! БНР! Янг Бибиянг! Веси Бонева! Диджей Мартен Роберто! Светлин Къслев и компания! Които ще свират, между другото, всичко на живо. И със специалното участие на Стефан Попов! Качеството си на осветител. Може да си купиш билетче в Ивенти. А, така ли? Да, я да оставим един линк отдолу. Един линк отдолу. Виж колко спонтанно направихме реклама за билетите. Толкова неволно, не е наговорено и така нататък. Ако сте харесали клипа, много ще се изкепя, ако дадете един палец нагоре. Може да цъкнете също един subscribe, защото старая се да вкараме и малко култура в канала, а не просто простотия и реакция на тапизми в YouTube. Знаеш ли слогана ми? Не, не го знам. Стига, аз не всякъде си пиша хаштага, как няма го знаеш? Ще го видя от този барбарон, който си направил. Чакай го покажа. Маняци, да не си помислите, че аз по някакъв начин съм егоцентричен. Не, аз обичам всички хора. Не обичам да се гледам сам, но си направих барбарон със собствения си лик. Ай сега прочети хаштага какъв е. Хаштаг, моят труд, твоя кеф. Е, добре, малко го преигра. Малко по-естествено, дай по-натурално. Не... Благодаря ти, там е изкута за педа и моля. Благодаря, за мен беше чест. Ай, чао. До скоро. Аз пак ще дойда. Ще видим. Много е як. Мерси, маняци, моят труд, твоя кеф. Драги зрители, вашата мама. Айде, свърчи.